Диас, Даниел Ками и Диме Димов изпадат в подобни ситуации. Вместо да взаимодействат със свой съотборник в предни позиции, просто да връщат назад към Бубакар Гае. Джемили, 2 на 0 за сините. Джават Ел Джемили отново сред голмайсторите за тима на Левски. Уелтън се стопка на фланга. Страхотно движение от страна на Джават Ел Джемили, който с първото си докосване нагласи топката достатъчно удобно на левия си крак, за да може с втория допир до нея да не остави никакви шансове на Бубакар Гае. Ивайло Найденов и Алан Диас в купум.